Мони, първи гол с фанелката на ЦСКА, макар и в неофициален матч. Какво е чувството да отбележи за първи отбор? Ами да ви кажа честно, днес си мислех, че мога да вкарам гол и съм много съм радостен от факта, че вкарах гол и силно искам да вкарам още много голове, нали? Както за първият тим в А група, за купата и така нататък, и дай Боже и на още по-друго ниво, на по-горно ниво, така да кажа. Казват, че головете дават самочувствие на нападателите. Този гол ще изигра ли роля за бъдещите мачове? Ами, мисля, че да. Всеки вкаран гол за мен ми дава сила и хъс да вкарам още голове и чакам всеки матч да си покажа какво мога и след това колкото се може повече голове да вкарам през този сезон и през следващите. При днешната победа играха и други момчета от дублиращия отбор. Как ще оцениш тяхното представяне и мислиш ли, че скоро може да играете ключова роля в представителния отбор? Според мен мисля, че днес всеки се справи на топ ниво, нали? Както и другите, които бяха от дубала. Мисля, че на всеки мога да дам като максимум, че се справи. И затова бихме с такава разлика. И последно, хората те познават и с твой прякор Симба. Откъде идва той? Ами той идва от преди доста дълго време. Като бяхме малки с приятели, нали, бяхме навън, имаше някакви стикерчета, нали, така нататък, започнаха да ме лепат с лепенки, на които пише Симба, Симба, Симба. Оттам тръгна с прякора ми и от тогава до ден днешен ми казват Симба, смисъл той прякор мен си ме радва, за което и не мисля, че имало някакъв проблем да ми казват Симба или да ми казват по име, Мони, Симо и така нататък. За мен няма никакъв проблем.